Здравейте хора! В днешното видео ще играя тайкун, който се задържа нещо, което всички много мазят. Аз пък да. Така. И този тайкун е свързан с училище. Да. Това е Скул Тайкун. Добре дошли, дами и господа, в Скул Тайкун. Така, забравих да кажа, че съм я играл малко до сега, но не е много голям прогрес, така че може да се каже, че почваме от началото. Нали? Да, само от начало. Там нищо не сте видяли. Така, сега плантираме тестове. И на тези тестове слагаме оценки. Сега като дойдем тук, можем да си съберем парите от оценки, на които имат четвърки. Аз пък оценки. Тестове, на които имат четвърки. Те учили са толкова лоши, изкават само четвърки. Сега е по-добре. Изкават петици. Точно така. Нямаме тестове с петици. И почват петиците, които са по-скъпи, дами и господа, по-скъпи. Така, ще направя нещо, което майче, така ще може да ме чувате по-добре. Мисля, че ако си намаля звука и вече не се чува музиката, вие трябва да ме чувате. Което би трябвало да е по-добре. Нали? Да. Като искам да видя дали има настройки някъде. Да. Тук няма настройки. Не мисля, че тази игра има настройки. Добре. Така, сега събираме само тестове. И стоим и чакаме. Но е време да си почнем училището. Като натиснем това, изкачам се до шушка. Така, махни се от мен, моля те. Тук имаме такова. Популация. Аз пък популация. Може да имаме разни хора, нали? И това, което ми трябва, чакайте малко стой, има едно SCP, което мога да наема и то автоматично събира тези неща за мен. Което обаче не знам кой от всичките. Сега ще се опитам да го намеря. Което е някъде тук. Тиша са... Да, ето това е. Точно ето това тук. Но... За сега не знам как да го взема. По някакъв начин. О! Не, аз буквално мога да направя така. О, това е хубаво. И добре. Така, но... Искам да наемам такова. Дават ми за такова, за това аз пък... Дават ми... SCP-та, учители. Които... Не знам... Как да взема. Той е с някакви стотинки има тук. Как се вземат? Сега как? Бе. Да излезнем. Трябват ни пари. Много пари. Който пари ще се върна, дами и господа, когато имам много пари. Нали така? Да, така. Така, посъбрах малко. Мисля, че мога да купя нещо. За първата ни... Майка, как забила? Саско. О, да, игра съм я преди тази игра и за... Аз вече ви казах.
съм купил някакви неща. Знам, че имам. Които са... Къде са? Не. Къде са тези неща? Не мога да ги намеря си. Има едни клубове, в които майче просто... Клубове. Нали? Това са. Да спа музиката, изчакайте. Които... Не знам, майче, скаваш повече пари от тях, би трябвало да бъде така. И вече имам 5 бърфа, което става по-лесно с тези 5 бърфа. Вече... трябва да мога да се справя. По-бързо, отколкото преди съм играл. Така че... да. Но ми трябва първата класна стая, за да мога да си купя популация. Популация. Е толкова скъпо. Как трябва да е толкова скъпо? Защо всичко е толкова скъпо? Маза. То сигурно, защото училището, от училищата никой не скава. Бедни. Учителска заплата. Сега просто трябва да стоя тук, да чакам. И да събирам домашни. Майко ми, майко. Да, това нещо тук има 3 етажа. Не знам как изобщо ще мога да го завърша. Да си купим първата класна стая да завършим. Моля се? Не, все още не мога. Ами... идваме тук. Правим така, лап дески едно. Не, как? Кога си скачих всичките пари за едно нещо? Майко... да побързаме да отидем да вземем още. Ето за това ви казвам, че това SCP, което автоматично ни събира пари. Сигурно е много нужно. Минаваме на тук, идваме на тук. Тук. И ето е това специфично нещо. Го искам. Популация. Най-накрая. О. Не, няма да давам рубъкси за това. Значи трябва да купуваме чинове. За да можем да купуваме еспита, които да ни помагат. И сега ето и тези неща, които наспамих тук, ми събират парички. Много парички. И затова трябва да купувам тях. Но както видяхте, че популацията ми е само 3 човека. Затова трябва да купя още едно. Което не мога да купя това. Добре. Айде. Работете. Моля, по-бързо. Изкарайте някакви пари. Браво на вас. Идваме тук. Правим така. Идваме тук. И купуваме. Как така капиталът ми е 4,5? Моля? Не го знам това. Добре, сега имаме 2 ученика. О, 5 пари на секунда. О, другите се пита ми такова. Дават ми пари. Добре. Това е хубаво да се знае.
Така, тези тук вършат работата перфектно. Няма за какво да ги занимаваме. Чудо мога ли да спамня такива неща? Не е като в повечето тайкони. Минаваме тук през това. Идваме тук. О, тази стълба. Майко. Така, трябват ми пари, които пари, аз пари нямам. Виждам тук, правите тук. Телефони ли са това? В час? Не. Това е забранено. Дайте ги веднага, без телефони. Не можете. Няма как. Не ви позволявам. Но я вижте какво се оформя тук. За 4500 лапдеск. Аз имам колко? 4204. Така вече мога да отида тук. И да купя... О, майко. Това е много скъпо, бе. Или пък не е много скъпо. Или пък аз просто нямам достатъчно място. Сега вземем по 20 стотинки по... Да, стотинки са. Повече на секунда. Което е много хубаво да се знае. Тези тук се вършат работата. Много добре се вършат. Така че аз ще остана с тях тук. Или пък няма да остана. Щях да кажа, че ще отида Афака, за да посъбера малко пари. Но майче не са ми нужни. Какво пише тук? Но, помегантес по... Какво? Sorry it with me. Съжалявам. Say it with me. Кажи го с мен. Но. Помеганец. Добре, не знам каква е тази дума. За първ път я чувам. Но сега мога да си купя повече такива и такива. И не мога да си купя повече. Но сега изкарваме колко? 15, 25, 35 стотинки повече на секунда. Добре, каквото е това. Automatic clean. Добре, ще ни трябва да си купим един чистач, защото училището се мърси на някои места и заради това... Не знам, че не дава пари, като го изчистим. Така че... Да. Идваме тук. Искам тук отгоре да видя какво пише. Какъв клуб съм купил тук. Адкуп. О, майко. Помня се, че тази става всичко толкова скъпо. Направо е ужасно. Но сега ние се правим класът по химия. Идваме тук. Купуваме още учители, естествено. Дават повече пари. Ето, те учителя и те ученика. Това не е популацията на училището. Но сега наистина ще изчакам да посъбера малко пари и ще се върна по-късно, защото вече парите ми се събират автоматично и нямам проблеми. Така че до след няколко минути. Така. Готово. Нека да видим колко повече пари ще искаме на секунда. Това там е 20 и 40. 60 стотинки повече на секунда. Както е ще тук долу са стотинки. Така че ще ги наричаме стотинки.
Тук имаме тестове с шестици, които са най-много пари. Ей! Тук мога да купя някакви стени. Тук също. Така. Трябва все пак да построим цяло училище. Мога да си го променя. Затова моето изглежда толкова различно от там другите. Мога да слагам униформи. Мисля. Или не мога да слагам униформи. Тоест, ако искам, мога, но няма смисъл да си хабя роботи по нищо, на което няма да играя сигурно повече. Стадихал клас. Не. Това тук трябва да са класове. Така... Това тук така... Не знам какво всъщност. Study Hall, добре. Study Hall, ето. Така, не знам какво означават тези неща, т.е. обяд, нали има и часове. Само Study Hall не знам какво означава, майче междучасие. Така, но тук мога да си купя следващия принтер, който ще ми дава повече мазни парички, които ми дават. Затова, когато взема достатъчно пари, просто ще направя ето и така. И сега той принтира някакви листи. Които листи, колко струват тези листи? Искам да знам. Така, още не сме стигнали до листите. И те струва 175, но сега просто получавам повече такива. Добре. Не е голяма загуба, получаваме повече пари така. Lap Desk 7. С радост ще го купя. Казах с радост ще го купя. Така, сега идваме тук. Правим така. Ми не мога повече. И сега вземе с 70 стотинки повече. На секунда. Което хич не е лошо. Това се седи доста за начало. Но ми трябва Lab Desk 8. И защо нямам стена? Къде ми е това за купуването на стена? Destination Classroom. Тук нямам ли стена? И явно нямам стена. Така, но това, което имам, е повече популация. И добре, какво е това? 13,5 да го направят на 14 поне. Как работи той? Така, мога за малко, защото сега вземе по 85 повече. Аз съм по 85. С 85 на секунда повече. Така. Но аз се чудя, ако може да знам къде са ми... Моля? Какво? Къде ми е швъдната стена? Защо нямам стена? Добре, тук някъде ли трябва да си купя стената? Ало? Стена? Къде си? От тук ли трябва да те купя? Не. Не се купуваш от тук. Ами явно няма да имам стена. Но яко.
без стена. Така, деската е. Така. Да, аз нямам стени. Защо? Така, мога да се купя още тъй. Така, и така. Готово, 7,7. Което е така, 35, 105 стотинки на секунда. Апгрейдваме се все повече и все повече. Хауей Ташка. Вау. Ташкан. Кен. Така, купих прекалено много, но сега имаме по 90. Така 100, 110, 120, 130 на секунда. Което хич не е малко. Така, мога да си купя това. Да отида тук. 140 на секунда. Ако дойда тук и купя това, когато имам пари. Казах, когато имам пари. Още малко. Така. 140. 145. 150. Искам да ги направя да има и ученици заради това. Знам, че учителите дават повече пари, но какъв ще е смисъла да има само учители, като няма ученици? Нали? Именно. Дайте отново да го сплетам. Май ще да е 140, нали? 1, 2, 3, 4, 5, 50. Не. 150. Така. Все още не мога да разбера къде са ми стените на класните стаи. Къде? Ето вземай тук и ти. Купувай се ти. Така. Не. Той е. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 110, 170 взимам сега на секунда. 180. Така, Detention Disk майко. Става много скъпо, бе. Така, дойде тук. И току-що купихме кош. Мястото, в което принадлежи. Моля? Но, ехо! Не мога да влезна в коша. Така. Също не мога да разбера къде са ми стените. Защо нямам стени? Защо? Да, студихава означава между часа. Каква ми попът сега? 12 на 12. Винаги забавям по колко вземам. 4, 5, 6, 60, 180, да. Така, ако дойдем тук, мога да си купя повече стени. Ето къде са ми били стените. Моля да. Така, като дойдем тук. И тавата. Ето откъде са били стените. Ясно. Добре. Ето и тук даже имаме тайно местенце, за което може да отидем. Да, ето. Тако? Не, чакайте малко, стойте. Какво пише тук? Я пак. Infinite money. Безкрайни пари.
Само за 2000 Robux. Много ефтино. Няма даже смисъл да си го купувам, че е толкова ефтино. Мен, да. Не ни е нужно. Ние сме пота. Като... Трябва да дойдем на тук. Ето е тук. За да купим това и това. За да можем да направим така и да изкарваме повече пари. 190... 200 трябва да изкарваме сега на секунда. Битавам. Чакайте малко, стойте. 210. 220. Колко числено? 15 на 14. Ами 220, не се оплаквам. Така, сега, ако дойдем тук... Ето и тук. Тук трябва да има хиляди от неща, които мога да купя. Буквално ето и така. Всичко. Ето и тук. Току-що купих нещо и ми каза, че нямам пари за това, което купих. Как? Principal офис. Офиса на директора. Ето това сигурно е най-гнусната стая от цялото училище. Да не те виждам. Така, сега като дойдем тук, има книги. Така е съвет, който знам от един приятел е да не правя видеята много скъпи, аз пък много скъпи, много дълги, защото повечето хора няма да ги гледат. И заради това, нямам повече пари, ще спра видеото тук и ще направя втора част на този тайкун, като сигурно ще продължава и много по-напред. Така че, изчакайте да отидете и тук, за да се направя тъмнела. Така. Така че, ето е така. Ето е тук. Ще завършим видеото. И майче няма да се направя тъмнела тук. Изглежда ужасно. Ами... Нямам какво да кажа. Чао.